Здравейте, здравейте! Намираме се в Самоков. Hello, hello! We are in Samokov! Welcome to Bulgaria! Short tour! 30-35 minutes! Имаме 30-35 минути да разгледаме набързо Самоков. Приятно гледане! Ще започнем от парк Искърец. We start of парк Искърец. Добър вечер, другарю! Добре дошъл в нашия град! Добре дошъл в България! Зели в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас. И когато приятелю млад, и когато другарю, ти тръгнеш ти от нашия град, ти тръгнеш ти. Здравейте! Спортната зала на Самоков. Тук играе баскетболния отбор Рилски спортист, вице-шампион на България за последната година. Арена в Самоков. Here play Рилски спортист баскетбол тим, вице-чемпион в България. Близо до залата има спортен комплекс с две футболни игрища за мини футбол и тенис корт. Near to the arena of Samokov have two football pitch, short mini football and tennis court. Над спортния комплекс има голямо игрище за футбол и спортното училище на Самоков. За съжаление, това игрище не е разрешено да се ползва. Over the sport complex have football pitch. The playing is not allowed. Sports school of Samokov. Sports school of Samokov. Спортното училище Никола Велчев. Успоредки, на които сме слаби. The sports school of Никола Велчев. Enjoy. В близост до спортното училище се намира иновативно средно училище Отец Паиси. Near to the sports school have innovation middle school Отец Паиси. Над училището се намира улица Петър Попангелов, най-известният български скиор за всички времена. Надяваме се Алберт Попов да го измести. We are over the school in the street Петър Попангелов, the most popular skier of Bulgaria, a random house. Следващото видео ще ви покажа парк Лаго. In next chapter we'll show you парк Лаго. I have under 10 minutes to hit the bus. Намирам се на задната страна на Арена Самоков. Има хотел за всички гости. Река Искър. I'm in the back of the Арена Самоков. Have hotel. Искър River. Let's go! Не пропускайте да посетите детския луна парк в края на града. Don't miss to come in the Luna Park in the end. Това беше кратката импровизирана разходка в Самоков. Очаквайте следващата част. Ако ви харесва съдържанието, което правя, дайте палец нагоре или палец надолу. Абонирайте се за канала.
и не забравяйте да натиснете камбанката. This was short tour of Samokov. I run for the bus. Let's see what happened. Don't forget to give like or unlike and abonate for the channel. Bye. Чао. Определено ще фана автобуса. I will get the bus. Good luck. Здравейте отново. Забравих да ви кажа, че тази седмица Самоков празнува. На 21-ви, до 21-ви има програма. На 21-ви е празника на Самоков, Свети Симеон Самоковски. I forgot. This week Самоков celebrate until 21st Saint Симеон Самоковски. Don't miss to go in Самоков. Bye. Приятен ден на всички. Това е от мен. Чао.